Здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути в сряда. 12 януари е. Почитаме света Татяна. Да са честити имениците. Започваме обаче нетрадиционно заради извънредни обстоятелства. Протестът пред парламента на партия Възраждане срещу зелените сертификати, ваксините и ковид-мерките в България. По обяд напрежението там ескалира, отвън напираха да влязат в парламента и разкъсаха полицейския кордон, а отвътре депутатите от Възраждане проявиха солидарност към протестиращите и се опитаха да попречат на Националната служба за охрана да си свърши работата и да барикадира входа на Народното събрание отвътре. Премиерът пък предложи работна група междувременно с представители на протестиращите за цивилизовано решение на въпроса. Какво остава в момента? Включваме на живо Йоана Миланова и Зоя Велинова. Йоана е пред парламента, Зоя е пред Здравното министерство, където пък междувременно се преместиха протестиращите. Йоана, първо към теб. Какво става в парламента пред парламента към момента? Здравейте! В момента ситуацията пред Народното събрание изглежда спокойна. Тук все още са част от протестиращите. Останалите, както каза ти, са пред сградата на Министерството на здравеопазването. Сега ще ви покажем как изглежда протеста пред Народното събрание в този час. Чувате протестиращи в свои речи от трибуната на протеста, изразяват своите искания. Знаете, основното е за отпадане на зеления сертификат. Тук има изключително засилено полицейско присъствие. Виждате пред нас жандармеристи с шлемове, с щитове. А сега малко хронология от събитията днес. Протеста започна мирно, но малко след 13 часа се стигна до напрежение. Тогава от трибуната се чуха призиви протестиращите бавно и спокойно да попитат депутатите дали биха премахнали зеления сертификат. Протестиращите тръгнаха към сградата на Народното събрание, но бяха спрени от полицейския кордон. Това обаче не ги спря и те опитаха да го пробият. Междувременно пак от трибуната се чуха призиви мъжете да излязат на първа линия и да помогнат със задаването на въпросите, жените и децата да отстъпят назад. Така натискът върху полицейския кордон се засили и протестиращите успяха да го пробият. Те стигнаха до вратите на Народното събрание, но не бяха пропуснати вътре. Видяха се хора както от редиците на протестиращите, така от редиците на полицаите, които бяха отведени по-далеч от протеста. Някои от тях получиха и медицинска помощ. Според наши източници, пострадалите полицаи са 8, като 5 от тях са били откарани във ВМА, където са им направени изследвания, след което са били освободени за домашно лечение. Очакваме информация да разберем дали има и пострадали протестиращи и какво е тяхното състояние. Ние оставаме тук, за да следим събитията. Яна, благодаря ти и към Зоя Велинова. Зоя е пред Здравното министерство, както ви казах. Зоя, какво правят протестиращите в момента и изобщо откакто се преместиха там? Здравейте, екипът и наистина е пред Здравното министерство. Тук сме от 15 часа и 30 минути, т.е. вече повече от час и половина. Веднага след пристигането на протестиращите тук, от тях беше излъчена група, която се срещна с здравния министър Асена Сербезова. Протичат разговори вътре, те продължават и в момента. В момента всички, благодарение на колони, чуват какво се случва вътре. Когато са недоволни от това, което се случва, от време на време се чува оставка за министър Сербесова. Тя се опитва да убеди протестиращите, че ситуацията в страната е тревожна, че наистина е необходим зеления сертификат. Те пък дават своите доводи. Все още срещата наистина продължава. Иначе тук на площад Света Неделя движението е блокирано. Също така и по целия Стамболийски до Христо Ботев. Така че който минава през центъра да знае, че е блокиран. Протестът продължава, но е много мирно и тихо всичко за сега. Полицаите охраняват входа на Здравното министерство. Това е. От време на време има силни скандирания, както в момента. Това е към вас, колеги. Да, скандиранията си са, ако правилно те разбрах, защото разговора вътре в Здравното министерство между министърката и работната група се чува на колони отвън, така ли?
Какво си точно говорят? Така, да, точно така. Тук е доста шумно, да. Но текат разговори, не зная ще има ли някакви решения, какво ще произлезе от тях. Ние оставаме тук да следим събитията. Да, благодаря ти, Зоя. Репортерите ни са на пост. Очаквайте развитието на нещата в новините в 6. А ето какво ще видите до тогава. Каква е съдбата на децата от приемните семейства, след като навършат 18? Ще ви покажем и екоавтомат за кучета. Пускаш употребявана бутилка и получаваш храна за кучето си. А днес отиваме в село Бучино, в Срусе, Горна Оряховица, в Девня, Димитровград, Варна, Бургас, София, Видин, Благоевград и Пловдив. Наживо предават Деси Малинова, Роман Сушков, Силвия Русенова, Цанка Семерджиева и Ники Решинов. Първо към Деси, Роман и Силвия. Здравейте, колеги! Деси, твоята тема днес. Здравей, Мариана. Жители на село Бучино ни алармираха, че имат проблем при преминаването на изхода и входа на модерното депо, което беше изградено тук в село Бучино. Какъв е проблемът и защо е стеснен пътя след малко? Да, примерът от село Бучино, но имаме и други такива сигнали за много кал, която носят камионите. Роман, е към теб. Екотема е тук. В Русе се създава нов обществен съвет по околната среда. Как ще работи той за чистотата на въздуха в град Русе след малко наживо? И към Силви. Здравейте! Днес сме в град Девня. Причината да бъдем в този град е, че възрастните хора от опожарения на 22 ноември миналата година дом в село Рояк са преместени тук. Те досега живяха в хотел в село Аспарухово. Защо се наложи това преместване и как върви ремонта на опожарената сграда в Рояк? Това ще ви разкажем след малко. Благодаря ти, Силви. Знаете, репортерите ни работят по ваши сигнали и част от темите ни, включително тези, които виждате, репортери са работили по ваш сигнал днес. Следващата тема е точно така. И това, което каза Деси Малинова преди малко, не я включваме сега. Огромни количества кал се разнасят по пътя на излизане от новото депо за отпадъци край благоевградското село Бучино. За това ни сигнализира местен жител. Отделно от това, трасето, по което се излиза от депото на пътя към селото, е много тясно и опасно. И Деси Малинова сега ни показва и разказва. Деси, давай. Точно така, Мариана. И докато чакахме, си говорихме с жителите, част от жителите на село Бучино, които ежедневно минават тук. Те са повече от 50-60 с автомобили, които преминават. И се оказа, освен че голямата кауза, която ни споделиха, трасето е изключително стеснено, пътят е изключително труден за преминаване. Как точно изглежда и къде е проблема? Всъщност, кое е повече проблем? Дали калта или стеснението на пътя? Ще ни каже господин Костадинов, който ни сигнализира за този проблем. Здравейте! Здравейте! Значи и калта ми създава проблеми, но по-големият проблем е самото стеснение на пътя. Ето, то се вижда. Новото модерно сметище от европейски тип, което пое над 70 милиона, е на практика входа е застроен върху едно от платната. И сега в момента две коли не могат да се разминат, което е недопустимо. Да, всъщност ние можем да мръднем малко по-надолу и да покажем, показва нашият оператор Иван Терезийски. Фактически вие, когато тръгвате надолу, за да преминете, това е пътя си от републиканската мрежа, да, този път. Това е шосето за село Бучино и Лисия, част от републиканската пътна мрежа. Аз, например, на мене се налага да пътувам всеки ден по два пъти. Много пъти ми се е налагало. Ето, тук трябва да спрете, сигурно. Да, тук да спирам, за да пропусна идваща кола отдолу с мет, защото те са големи, 20 тонни коли и за мен е много по-лесно да спра, отколкото голямата кола. Но, когато е сухо, няма проблем. Но тук терена е такъв, че винаги се задържа сняг и лед. И ако се, не дай си Боже, че се случи в такъв момент, аз няма да мога да спра, трябва да спра в голямата кола.
Преди 2 години аз алармирах. Тогава направихме среща с бившия кмет на Благоевград, но така и не се обърна внимание. Затова ние настояваме, докато не е станала някоя по-голяма беля, да се отстрани тази грешка. Аз не знам дали това е грешка на проекта или на изпълнителя, но има хора, които знаят. Но това не е най-важното сега е тази допусната грешка да се отстрани. Да, нека да разясни малко за зрителите на България в 60 минути. Всъщност това е новоизграденото модерно депо, което беше открито на 1 май 2020 година на територията на съществуващото вече такова депо. Ние днес потърсихме отговор от общината. Дали има възможност, дали са запознати с този проблем, че пътят е изключително тесен, изключително натоварен, защото точно от тук влизат и излизат камионите, които са много тежки, много натоварени и трябва да изчакват всички жители на Бучино, за да могат да преминат. Няма как да се разминете. Сами може да видите, в момента идва една кола. Няма как да се разминат. В никакъв случай 2 коли, камо ли голям камион. Това, което получихме като становище от община Благоевград е, че в периода 2009-2010, когато е изготвено инвестиционното предложение за изграждането на новото депо на мястото на съществуващото, тогава е изработено по всички документи, съгласувано с всички компетентни институции и нещо друго важно. То е направено с обсъжданията, включително и с жители на село Бучино. Ето има и ваши други приятели и познати, които са от селото. Така ли обсъждахте ли го тогава? И този проблем съществуваше ли тогава? Аз участвах на това обсъждане, но тогава не е ставало на въпрос за това, че ще бъде застроено върху съществуващото платно. Тогава се обсъждаше дали изобщо да го има на територията на село Бучино или не. Аз лично, моето мнение, аз бях съгласен, защото трябваше да заменим старото болнище с ново модерно сметище, такова каквото се направи. Добре, но да за това сега нещо не е ставало въпрос. Да кажем сега на практика, нагледно, според вас, вие всеки ден минавате по няколко пъти, ето и другите могат да кажат. Кой е начинът и вариант? Ето и в момента вие сте стъпили буквално отстрани в ската. Той ли трябва по някакъв начин да се разшири според вас, за да потърсим отново общината? Или трябва... Какъв е варианта според вас? Вариантът е да го бутна, това е да освободят пътя. Така, т.е. както е било преди... Както е преди това. Защото пътът е построен от онова време, 68-ма година. Т.е. пътя не може да се реши. Това е направено тази година, да. Да, от 2020, когато е поправено. Когато е поправено. От вас трябва да се дръпне бариерата на самото депо малко навътре. Това е да ни разширят пътя, да се минаваме. Това е всеки Божи ден. Тук им чакат колите и като идвам отгоре, ако е, не дай си Боже лед, трябва да се бъхна в тех. Да, това каза и господин Костадинов, който ни сигнализира. Вие на страх. Така ли? На страх минавате. Така е, така е. Не, те казаха какво трябва да допълним също. Тоест, пътя не може да се разшири, няма как ската тук да се разшири, трябва отново депото да се поправи. Виждате го. Сега, явно му отказаха спирачи на някой. Или някой път бърже кара. Тук и тук. Как да мине? Отдоле иде голема кола. Сутрено време обязателно има 3-4 коли. 3-4 коли, които чакат да влезат вътре на депото. Е как да минеме ние? Значи той е проблем и за самите коли, и за самите големи тежкотоварни автомобили. За нас е проблем повече. И за самите коли, защо да чакат тук? Как да вземе завоя тук? Това е голем проблем. Направо е проблем. Нека още веднъж да покажа Иван Терзийски. Това, което искат жителите, нашият оператор, жителите, което искат на село Бучино, е по възможност отново да се върне в старият вариант, както е изглеждало влизането и излизането, т.е. входа и изхода на модерното депо за отпадъци. Те ще продължат да искат това искане тяхно, ще отправят към общината, така че да може с няколко метра по възможност отново да бъдат изместен входа и изхода, още веднъж казвам, на депото за отпадъци, така че то да се превърне в едно своеобразно кръгово и обръщало за самите товарни автомобили, за да могат да преминават вие спокойно с автомобилите. Това ли е което искате? Да, това искаме, да. Отново шосето за Бучино да бъде възстановено така, както беше преди това. Благодаря ви. Ами това е, което чухме от жителите на село Бучино и тъй като към момента това становище, което получихме от днес, не ги удовлетворява, те ще продължават да искат отново да се върне в стария вариант, така че да преминават спокойно и безпроблемно на този републикански път.
Да, ние ще следим дали ще има развитие по въпроса и дали някой ще се вслуша в техните искания, след като е нарушен комфорта им по тази конкретна причина. Деси, благодаря ти. А в Русе създават нов обществен съвет по околната среда. Така местната власт иска да активира гражданите в борбата за чист въздух, да ги включи. Идеята е хората да участват заедно с държавните органи в проверките на предприятията, които са потенциални замърсители. Наживо включваме Роман Сушков. Роман, защо се прави това, на какъв принцип ще избират гражданите, които ще ходят и ще проверяват заедно с компетентните органи? Изобщо дай подробностите. След малко ще получим отговори. Ние сме в зала Свети Георги в общината на град Русе. Знаете, че чистотата на въздуха на града е от най-болезнените теми за град Русе. Създаването на този нов обществен съвет по околната среда, надяваме се, една много голяма крачка към решаването на проблемите. Сега въпросите, които ми зададе на мен, ще ги задам на господин Пенчо Милков. Какво ще представлява този обществен съвет? С какво ще промени отношението и работата по чистотата на въздуха? Общественият съвет е една възможност гражданите реално да се включат в дейността, т.е. да извадим битката от виртуалния свят в реалния. Защото аз съм късметлия в град Русе, не съм сам в битката за чистота на въздуха, защото лимитирани са законовите възможности на кмета на община. Когато гражданската енергия се включи, мисля, че тогава бихме имали успех. Мечтая си за съвместни проверки на институциите заедно с граждани в промишлените предприятия, където общината няма компетентност, а компетентност на Министерството на околната среда, и се радвам наистина и на заявената от министъра възможност да влизат граждани евентуално след време на съвместни проверки. Така че сформирам обществен съвет, за да се легитимират действително активните русенци. Ами да попитаме господин Мирослав Малчев, той е екоактивист, не веднъж ще се включва в протести за чистотата на въздуха. Кои според вас са основните пречки в решаването на проблемите с чистотата? Проблемите са това, че законодателството трябва да се направят промени. Това, че гражданите ще участват в този обществен съвет, е много добра идея. И аз за това съм тук, защото винаги съм изразявал моята гражданска позиция, независимо от проблемите, които са, както за въздуха, така и за други проблеми в град Русе. И бих участвал, ако бъда избран в този обществен съвет, за благото и за това да дишаме чист въздух в град Русе. Дали това ще бъде възможност да се промени общуването с хората? Да не пишат те само в социалните мрежи, а да могат реално да участват в контрола? Мисля, че писането до някъде помага, но не трябва наистина, както каза господин Милков, да се излезе от тая виртуална среда и да с действия както на гражданите, така и на държавата, всичко да бъде променено в полза на това да живеем здравословно и да дишаме чист въздух. Да, слушам. Да, махам, за да привлека вниманието на колегите. Все пак, гражданите, с какво ще помогнат за това въздуха да стане по-чист? Разбира се, косвено по някакъв начин явно се вижда начин за това, за въздействие. Мариана, веднага ти казвам, ще задам този въпрос на господин Милков. С какво ще помогнат гражданите? Ами, може ли да се извърши според тебе проверка на едно промишлено предприятие, потенциален замърсител? И преди това, преди проверката, институциите, които ще проверяват, да предупредят ръководството. Вижте, сега утре в 10 часа ще дойдем на проверка. Господин Милков, възможно ли е това? Възможно е. В град Русе целият град мирише по специфичен начин. До предприятието, което хората знаят, че е излъчвател на тази миризма, не се установява замърсяване. Моето желание е проверките да бъдат съвместни. Но успоредно с това да включим граждани в проверките, съм предложил на министър-председателя, на министъра да се занижат нормите, т.е. изискването за максимални замърсители, както и има един голям проблем, който не само в Руси съществува. Честотата на замерване в България на един час трябва да се съкрати и тогава ще се установят замърсителите. И нещо, което според мен и министър Сандов каза при вашата среща, и да се увеличат наказанията, глобите, защото 2000 лева глоба... Това е вече въпрос на законодателя. Добре. Ами, уважаеми русенци, така завършвам с призив да се включат. Ето, имаме възможност да участваме в този процес на контрол. Да, обаче излиза, че и да ходите, и да не ходите на проверки, резултата ще бъде
все същия май, нали? Докато няма по-сериозни и законодателни мерки и наказания. Роман, дано все пак тази инициатива бъде увенчана с резултатност, дано не е просто така маркиране на някаква дейност. И още един репортаж сега по ваш знак. Наскоро в социалните мрежи се появи сигнал, че една от емблематичните сгради в Горна Оряховица може да загуби своя автентичен облик. Става въпрос за универсалния магазин, построен в идеалния център на града. България в 60 минути провери дали това е така и ето какво установи нашия екип. Стефан Спасов е графичен дизайнер и от известно време се занимава с проучването на емблематични български сгради. Казва, че така разбрал за историята и съдбата на универсалния магазин ГУМ в Горна Оряховица и това, че от фасадата му ще бъде премахнато художественото пано, в което са вписани фрагменти от историята на града. Когато научих, че там ще има нов проект и мозайките няма да се запазят, това ме притесни, защото пак казахме, че това е една главна част от площада в града. Ако наистина ще се махат или скрият с панели, по-добре поне да се размене и с нещо достойно, нещо ново, което все пак може да или да изобразява нещо по-съвременно, а не просто да остане като празно пространство, се загубва този дух на града. Аз не съм против нов проект, защото все пак това беше сграда на градски универсален магазин и е хубаво, че новия проект ще запази тази функционалност като мол. Но проблема е, че пак така не се уважава това произведение, което е останало като емблематична част на града. ГУМ затвори врати преди няколко години, а новият собственик е местен бизнесмен, който е категоричен, че иска да вдъхне нов живот на обичаната сграда, заради което наел проектанти и архитекти, които отговарят за реконструкцията й. Те обаче са категорични, че паното няма как да бъде запазено. Не защото е морално устаряло, а защото може да застраши живота и здравето на хората. Имахме желание да запазим паветата, защото това си павета, не е мозайка. Само че имаше редица жалби към него, когато стана собственик, че паветата падат и вие може да видите, че тя целостта е нарушена заради некачественото изпълнение. Нехме експерти, които да направят анализ как е направено, осложнена ли е конструкцията, след което се наложи паспортизация на сградата. И направихме обследване на цялата конструкция и се оказа, че е надвишено многократно заради самите павета. Конструкцията и се наложи да я укрепим допълнително. Не, че в основата имахме желание да ги запазим, но то е технически се оказа невъзможно. Хората в Горна Оряховица са на различно мнение дали художественото пано трябва да бъде запазено, но са категорични, че не бива да се допусне сградата да се превърне в руина. Тежата сграда трябва да се съответства на останалите. Как? То беше почти се разсипало, ама гледам, че сега са го закрепили. Хубаво, направили ремонта, няма проблеми. То трябва да се обновяват. Сградите. Ако гледаме историята, се заслужава, ако не е друго, като историческа ценност. Сега времето може да го заличи, може да го така обезличи, нали, че е старо, че мирише на друго време, нали? Със сигурност е така. Емблематична е, то много неща са емблематични. В страната не винаги могат обаче да бъдат устойчиви във времето. Ние като проектанти винаги сме искали да запазваме ценностите и да ги мултиплицираме и да ги репликираме в нашите проекти, за да има препратка за това нещо като история. Не винаги обаче е възможно. Сградата ще бъде напълно завършена след година и половина и ще запази своята функционалност на универсален магазин, но с нов облик. И към случай, който следим, съдбата на пострадалите хора при пожара в социалния дом в село Рояк. Припомням, че при пожара, който стана заради късо съединение, загинаха 9 души. А оцелелите първо бяха настанени в общински комплекс с Парухово, а вече са в друг дом в Девня. Защо обаче се наложи да ги местят в студа, ще ни каже Силвия Русенова. Силви, здравей! Здравейте! Ние се намираме пред поликлиниката в град Девня. Тук се намира и спешната помощ. Именно в тази сграда целият втори етаж и част от първи етаж са предоставени на дом за възрастни хора в Девня. Именно тук са и настанени възрастните хора от опожарения на 22 ноември дом в село Рояк. Какво се случи тогава? Накратко припомням. Около 18 часа тръгва пожар, който обхваща
покрива и целия трети етаж. Тогава пет екипа на пожарна и спасителна дейност се борят с стихията. За извеждането на възрастните хора се включват и жителите на село Ря. Както каза и ти, Мариана, 9 души тогава загинаха при пожара. Спасените бяха настанени в хотел в село Аспарух, около 49 души. Ние сме ви правили съпричастни, разказвали сме техните истории, призовахме за дарения тогава. Наистина получиха и много дарения. Те всъщност получиха и възможност да останат в хотела в село Аспарухово за доста дълго време, за около 6 месеца. Но ето, че вчера тези хора бяха преместени тук в град Девня. Защо се наложи това? Една от причините е, че ремонта на опожарената сграда в село Рояк продължава повече от очакваното, тъй като трябва целият трети етаж да бъде изграден наново заради некачествени материали и некачествено изпълнение на проекта. Какви са другите причини? Това сега ще чуем от Милена Мазури, която е управител на дома в село Рояк. Никой не ни ограничава в оставането ни в Аспарухово. Нали, ние имахме възможност 6 месеца, нали, без проблем да стоим там, но поради факта, че значи, ние за откакто сме там от 23 ноември до 12 декември, ние заплатихме една сметка от 5000 лева за ток, около там, нали, с водата. Плюс заплатите, които плащаме, плюс всички останали разходи, нали, които имаме по дома. В един момент нали, ние се оказахме в състояние да не можем чисто икономически, нали, да издържим на всичко, което се случва. И затова още след празниците аз прозвоних абсолютно всички близки, за да ги уведомя за новите обстоятелства и за това, че не се налага едно такова преместване, като хората са уведомени, че всъщност ще бъдат преместени в друг дом. Варианта с Девня, някакси везните натежаха в тази посока, първо защото е в района и това би била много добра възможност за персонала да отиде да работи, да има възможност да работи. До сега в ремонта на опожарения дом в село Рояк са вложени около 100 000 лева. Очакванията са сумата да достигне до 250 000 лева, а дори и до 300 000 лева, тъй като, както казах и преди малко, се налага отново да бъде изграден целият трети етаж на сградата, тъй като материалите са били некачествени, не отговаряли на изискванията, както и изпълнението на този проект. Има дарения, парични дарения, има и дарения дървен материал, който е предоставен от Бачковския и Троянския манастири. Но по-важното е в какви условия ще живеят възрастните хора от село Рояк, тук пък в дома за възрастни хора в град Девня. Вчера, още веднъж казвам, вчера бяха настанени тук. Днес голяма част от техните близки успяха да дойдат и да видят в какви стаи, какви условия живеят родителите им. Тези, които са с деменция, те ще бъдат преместени в град Варна. И още нещо, което е важно, че дома работи все още с старите лицензи. Те са подали искане да получат нов лиценз. Отговор за сега няма. Дали ще получат този лиценз, дали ще могат да продължат тази практика, все още не се знае. Така че те продължават да работят с старите лицензи. Силви, благодаря ти. Ще следим при всички положения и развитието на този случай. В България в 60 минути след малко на живо се включват Цанка Семерджиева и Ники Ришинов. Колегите, ето ги, здравейте, нека чуем темите ви за днес. Цанка, към теб. Ще научите от какво се нуждаят настанените в единствения център за бездомни хора в Хасковска област. Към Ники.
Ще покажем от кухнята на България в 60 минути още едни интересни хора. Здравей, Мариана! Влизаме в чисто новото звукозаписно студио на младите музиканти от училище Любен Каравелов в Пловдив. Показваме и първи новата им концертна зала. Ще бъде интересно, обещаваме. Имайте търпение обаче до тогава. Благодаря ви, колеги. Преди това още теми. В България домовете за деца, лишени от родителски грижи, вече не съществуват. Знаете, поне не в първоначалния си вид. За щастие. След мащабна кампания те бяха заменени от по-съвременен тип социални услуги. Една от тях са приемните семейства. Са хора, които са обучени да се грижат за деца в беда за толкова време, отколкото децата имат нужда. Може да е месец, а може и да са години. Общото е, че на децата им се налага да бъдат изведени от семейната среда в случай на насилие, например, или пък ако са останали без родители при някакъв инцидент. При всички случаи обаче, след навършване на пълнолетие, децата остават без дом и семейство, защото ангажиментът към тях приключва. Много често тези млади хора не са подготвени да се справят с живота без никаква подкрепа, сам самички. За проблема разказват една приемна майка от Видин и Валя, отраснала с нейните грижи. Валя е първото приемно дете във Видин. Отгледана е с любов, внимание и обич. Нарича майка жената, която се грижила за нея. Сега е на 20, но като дете, за разлика от другите, не искала да пораства. Радвам се за рождените ми дни, но преди да настъпи рождения ден, не исках да казвам на колко ставам, понеже се притеснявах от неизвестно какво ще стане с мен, когато навърши 18 години. Въпреки че с навършването на пълнолетие приемната грижа за нея вече е прекратена, продължава да е в семейството на Цветелина. При нас се изгради доста силна връзка в още от началото, да не говорим за годините. И Валя така си остана, нали, при нас мотивиран млад човек е. Завърши с много личен успех, приеха в медицински университет и в момента е просто, както виждате, в онлайн обученията си идват тук, защото за сега все още това е нейния дом. Валя си спомня притеснението в деня, в който завършила училище. Аз отидох, нали, пред социалните на парапета и социалното просто излезе и ме накара, нали, да пиша документа, че излизам от приемната грижа, демек от тази система. На младежите и девойките, на които предстои да навършат пълнолетие, се оказва необходимото съдействие и консултиране за насочване към подходящи услуги за пълнолетни лица, както и изплащане на помощи по реда на националното законодателство, посочват от Агенцията за социално подпомагане. За приемната майка на Валя отговорността, която държавата поема за младите хора, не е достатъчна. Това е за младежите, които излизат от приемна грижа, че са абсолютно неподкрепени. Те остават буквално на улицата и за държавата те са едно досие, една папка, която отива в архив. Според Агенцията за социално подпомагане, най-подходящата социална услуга за младежи, навършили пълнолетие, които трябва да напуснат приемните семейства, е наблюдавано жилище. В страната те са 19, а във Видин такова няма. Сега се разчита на емоционалната привързаност между приемния родител и съответното дете. Затова държавата може би не предприема и не е принудена сякаш да предприеме нещо по-сериозно към, нали, като помощ и като подкрепа за тези деца. За Цветелина приемната грижа не е работа, а кауза. Не можем да бъдем безразлични ние, приемните родители, за децата, които сме гледали толкова години. Казва, че отговорността за младите хора трябва да е споделена. Приемната грижа, както знаете, вече е към общините и отговорността за тези деца е колкото на приемния родител, толкова и на държавата в лицето на социалните служби и общината. Валя, която учи за рентгенов лаборант, получава от Медицински университет в Плевен стипендия от 100 лева. Националната асоциация за приемна грижа плаща семестриалните такси. Всичко останало, което е необходимо за обучението и за издръжката и се поема от семейството, в което отраснала. Трябва да взема живота си в ръце, че нямам друг избор. Образованието, нали, е единственият начин да се измъкна, как да се каже, смисъл да се справя и да се намеря добра работа. Валя вече е поела по свой път в живота. Има подкрепата, която години наред е получавала от приемните си родители. Не зад всеки от младите хора като нея има кой да застане, за да помогне за правилния избор.
Отиваме сега към единствения център за временно настаняване на бездомни хора в района на Хасково. Той се намира в Димитров град и отвори врати преди 2 месеца. В него живеят 7 души от различни части на България, които се нуждаят от дрехи, храни и лекарства. Освен подслон, в центъра оказват и подкрепа, за да могат хората да продължат живота си достойно. И да видим. Цанка Семерджиева предава на живот. Цани, разказвай от какво имат нужда тези хора най-вече. Здравейте! Здравейте! Намирам се в уютната дневна на единствения център за настаняване на хора, изпаднали в нужда. Тук е мястото, където се приютяват хора, останали без дом по различни причини. Хора, които са жертви на трафик, на насилие, хора от различни уязвими групи. Много от тези хора идват тук в абсолютно безпомощно положение и те имат нужда да им бъде подадена ръка, да бъдат посъветвани, да им се окаже помощ в намирането на работа. Какви са хората тук, ще ни каже управителя на центъра, Борислав Борисов. Кажете ни, какви са хората, от какво имат нужда и на каква подкрепа разчитат от вас? Потребителите на центъра към момента са 7. Една жена имаме. Очакваме в петък да пристигне от Бобов дол още един потребител. И непрекъснато се увеличават. Имаме нужда от дрехи, имаме нужда от храна и имаме нужда от ремонт на нашата сушилня за дрехи, тъй като в тези зимни месеци трудно съхнат дрехите им и постелъчния инвентар. Така че действително се нуждаем от помощ и за сушилнята ни, която е. Към момента опитваме да се справяме. Те получават храна по патронажна грижа, топъл обяд фактически, който е. И с благоволението и дарението на много хора, на които съм им безкрайно благодарен, на хората от Димитровград, фирми, които, нали, няма как заради реклама да ги спомена, ни помагат и за момента се справяме. Центърът разчита на дарения. Хората, които са настанени тук, са само за 3 месеца. Ако има и деца, този период е 1 година. За тези 3 месеца социалните работници тук полагат огромни усилия, за да се намери работа на тези хора. Кажете ни в тази ситуация, кой ви помага и на кого разчитате? Към социалният работник ми е въпроса. Тук изцяло ние разчитаме на подкрепата на бюрото по труда. С тях комуникираме и разчитаме на тяхното сътрудничество. Вече един от нашите потребители, успяхме да му намерим работа, да го социализираме. Тоест, той е излезнал от това за трудно положение, в което той дойде. Сега той работи, очакваме нататък и нашите работници също да, нашите потребители също да могат да намерят работа, за да имат възможност да излезнат от този омагьосан кръг. Това е нещо, което... Хората получават тук едно хранене на ден, което, разбира се, е недостатъчно. Затова центъра разчита на дарения, а дарители, оказва се, има. Всеки от нас може да помогне в тази ситуация. Както разбрахте, хората тук се нуждаят от дрехи, нуждаят се от лекарства, нуждаят се от хранителни продукти и от работодатели, които да подадат ръка. Цани, благодаря ти за това, което разказа от там, от Димитровград. Обикновено, когато разказваме такива истории, веднага има отклик, защото има българи с големи сърца, българи, които се интересуват от това как се чувстват хората около тях. Дали имат нужда от нещо, дали са жадни, гладни, дали са щастливи. Така че разчитам наистина да има резултат от това пряко включване. В България в 60 минути, знаете, сме последователни в грижата си за бездомните животни. И пореден пример за това. Ще ви покажем куче-мат в София, който пуска храна срещу пластмасова бутилка. Той се превърна в хит в социалните мрежи. Много хора го посрещнаха с одобрение, но имаше и такива, които се страхуват, че около храната ще се събират агресивни кучета. Човекът, който го е поставил, Михаил Нинов, иска той да остане постоянно на мястото, където се намира в момента. Айше Сали разказва повече. Отношението към животните личи от малките неща.
В случая пускаш пластмасова бутилка или алуминиево кенче, а в замяна кучематът пуска храна за животните. Има и място за вода. Идеята е да живеем в някаква хармония, нали? Защото все пак и тези животинки, те са тук, не може, трябва да се грижим и за тях. Нали? Не може да останем само хората, нали? Да махнем и дървета, да махнем и птиците, за да ни е по-спокойно. Нали? Всички мои приятели знаят, че нали, имаме така слабост към животните. Постоянно гледаме разни бездомни, свърлени кучета, котки. Имаме много такива случаи, даже тук в офиса ги водят. Последния път имахме едни невръстни кучета, които бяха изтвърлени може би на 3-4 дена. Успяхме да ги спасиме. Машината за храна срещу рециклиране, която Михаил Нинов постави в квартал Иван Вазов, се превърна в хит в социалните мрежи. Видеото с нея беше гледано от десетки хиляди потребители, а за 10 дена в кучемата бяха рециклирани над 250 бутилки. Тук нататък пластмасовите ще се дават на фирми, които са за рециклиране на пластмаса, а пък алуминиевите кенчета сме решили да ги събираме и да ги даваме на една фонда Капачки за бъдеще, които разбрахме, че всъщност те почват да такава кампания за събиране на алуминиеви кенчета. Ние това даже не сме го коментирали с тях, но просто сме си го решили. Но не всички възприеха идеята еднозначно. Опасения от събиране на агресивни бездомни кучета станаха повод за вандалски прояви. Основно нападението над кучемата беше за това, че има бездомни кучета. Реално в този район няма, тук има доста котки. Дали ще остане, трябва да се произнесат експертите в районното кметство. За сега инициативата продължава. Кметът на район Триадица Димитър Божилов също подкрепя идеята. Интерес да участват в нея са проявили и други фирми и институции. Гледам и се чудя. Интересно как наистина бездомните кучета биха могли да се възползват от този кучемат. Как точно ще пуснат бутилка пластмасова в него, за да получат взамяна храна, но явно има граждани, които смятат, че това е възможно. И сега, знаете, че България в 60 минути е предаване, което е с много задружен екип. Голям и задружен в цяла България и имаме тук много хора в София, които обаче вие не виждате. Затова ние използваме всеки повод да ви покажем хората от екипа. А какъв по-хубав повод от това да видите на един оператор, например, от неговия рожден ден. Боби Сотиров е това и е рожденик днес. Боби! Честит рожден ден! Мерси. Да си ни жив и здрав и да си все така светъл. Благодаря за прекрасните кадри и от името на зрителите на България в 60 минути. Благодарение на хора като него и на Зори, разбира се, оператора за тази камера, операторката. Ме виждате и виждате много други неща по телевизията. България в 60 минути продължава след малко. Чакайте ни. Кратко прекъсване и ето отново сме заедно, за да ви разкажем и да ви срещнем с един благоевградчанин, който изработи от дърво емблемата на футболен клуб Барселона. Иска да я подари на легендата Христо Стоичков. И репортерът ни Слави Илиев, кой друг, трогнат, има меко сърце, помага на младия дърворазбар да осъществи намерението си. Дълкаш по дървесите вълкна. Това ли е начина или? Да. По-лесно става. Да. Супер. Не е много трудно. Иска време обаче. Иска време, да. Като героят на Карло Кодини Джепето, Петър не само дялка дървото, но успява да му даде живот. Тази емблема на Барселона съм я правил 2 месеца, защото съм изпипал по-подробно и съм я приготвил специално за Христо Стоичков, защото той е един от той е най-големия български футболист, прославил България и в Испания и навсякъде. Освен за Стоичков, Петър прави емблеми на футболни отбори и за други известни наши български футболисти. Сред тях е неговия съгражданин Димитър Бербатов, с който са почти съседи. Правил съм емблема и на Митко Бербатов, на Тотман и на Манчестър Юнайтед. Преди към 15 години съм му ги подарил. Аз по принцип не съм фен на футболни отбори, но обаче обичам с големо желание да ги прави, да радвам футболните фенове, да виждат тези произведения на изкуството. Дърворезбата е признание за благоевградския майстор. За него казва, че умее да разсмива дървото. Еми от една дъска първо взимам дъската при взимам дървена материал, дъската поръчвам при дърводелец, той ми лепи дъските, цепим сърцевината, за да не имаме изкривяване после, залепва ги и после
прекопирвам с индиго емблемата, я рисувам, прекопирвам я върху дървото, изрезвам я с зега, как се казва, или прободен трион, и после почвам да дълбая. Става много бавно, това е цялата работа, че хубавите работи стават бавно и иска големо търпение. Използвам водни темперни боички, защото при тях е много важно емблемата, като усетявам дървото да прозира, да прозира отдолу дървото, да не седи емблемата като пластмасова или железна. И е много важно да използвам хубави темперни боички, не използвам маслени бои и акрилни бои, не използвам само темперни бои. Ето отдолу как прозират дървесите влакна. Сред произведенията му са картини, рисувани върху дърво, икони и пана с фолклорни мотиви. Битовите пана най-много време отнемат. Проектът се прави, всеки един детал се рисува специално. Трябва да се направи композицията много добре подредена. И те се правят най-бавно, защото всеки едно нещо е, всеки един детал е различен спрямо от другия. И се използват прекалено много холкери с различен вид, холкери с различна извивка. И постоянно ги разменяш и става малко по-бавен този процес. Негови творби има в Рилския манастир, в Столичната църква Успение Богородично и в редица манастири в страната. Красоти! И сега към едно иновативно училище. Любен Кървелов в Пловдив. Той е специализирано в изучаване на музика. Народно поп и джаз пеене, също и в народни и класически инструменти. Но въвеждат и всякакви технологии и постоянно разширяват материалната си база. Четал го това току-що в сайта им. И ето, вече имат чисто ново звукозаписно студио и концертна зала. За да разбере какви са им бъдещите творчески планове. С тях сега ни среща репортерът Ники Решинов. Ники, здравей, шумно и весело при теб! Едва се сдържаш. Шумно и весело е при нас, Мариана. Разбрах, че си имаме рожденик в екипа. Затова трябва да е шумно и весело, да е жив и здрав и той. Представям ви едни млади и талантливи хора, бъдещи саунд дизайнери. Борислав и Анелия вече тук смесват звуци, учат какво да правят със звука. А талантливите музиканти отзад, зад тон кабината, вече свирят в чисто новото звукозаписно студио. Господин Борислав, Иван Найденов, Борислав е на пулта. Така се грижи за това децата да усвоят професионално този хубав занаят звукозапис. Здравейте, господин Найдеро! Здравейте! Честита придобивка! Благодаря! Много сме щастливи от новите неща, които имаме тази година. И вие се малко ще се запознаете с тях. Момчета дават ви по телевизията на живо, гаджетата ви гледат, така че свирете, за да може да ви покажем в целия си блясък. А господин Айдоров, извън шегата, как се отразява тази нова придобивка на тези млади хора, като знаят, че могат да работят в професионално студио? Ами мисля, че както виждаме напоследък, новите технологии доста се развиват и това ще им бъде голям плюс за бъдеще. Всичко е свързано с компютри, иновации. Работим с професионални студийни програми, озвучителни програми, с доста висок клас озвучителна техника. Нека да кажем, че тук всичко е наистина професионално. Имате си отделни кабини, затова, например, едните инструменти в едната кабинка, другите, ако има и тригласно, двугласно пеене. Разбира се, учим с учениците и правим записи на хор, на отделни камерни групи, на ансамбли също. И нови звуци, модерни битове слагаме и така нататък. Като казвате битове, много ми е интересно да попитам Борислав и Анелия, интересно ли ви е това, което учите? Да, разбира се, че ни е интересно. Правим го с голямо удоволствие, атмосферата е уникална и много приятно минават часовете. Анелия, виждам те като една бъдеща тон режисьорка в българската национална телевизия, фолклорното ни предаване. Интересно ли ти е тук да смесваш на компютъра, модерна техника си имате? Абсолютно интересно ми е, защото по този начин можем да се развиваме в тази насока, която искаме. Благодаря ви, страхотни сте. Мите, хайде сега малко да се подвижим. Мариана, знаеш, че в нашето предаване, особено с Галена Паскова, сме много подвижни и обичаме да показваме повече неща в движение. Госпожа Славка Щерева е директор на средно училище Любен Каравелов. Както каза ти, те са доста музикални, доста специализирани в музиката. Сигурно вече чуваш един хубав ансамболов глас, ансамболово пеене. Отиваме в чисто новата им концертна зала. Госпожо Щерева, горда сте, предполагам, с тази придобивка. Разбира се, преди да имаме това звукозаписно студио, докато беше в ремонт,
ползвахме гардеробиерната с носиите ни и правихме и продължавахме да правим записи. Ние всъщност не сме приставали, въпреки пандемията, да правим записи, да правим концерти. Скоро през лятото направихме в Античен театър голям концерт Пазители на фолклора. Децата ни са много мотивирани, учителите също. Това, че всичките ни ученици от 1 до 12 клас се занимават с музика, наистина е страхотна атмосферата ни в училище. И за тях училището е място, където обичат да се връщат. За съжаление, пандемията ни отнема това удоволствие. Но да бъдем позитивни, дори в момент на пандемия, казвате, че вие не сте спирали и по време на пандемията. Студиото ви е помогнало да записвате онлайн концерти, които после учениците да ги гледат, да се трудят в тях, да участват. Не само. Ние миналата година имаше инициатива от учителите и преподаватели, която беше Пазители на фолклора, и в YouTube всяка сряда ние излъчвахме нови записи, които се гледаха от цяла България. Какво в момента наблюдаваме като изпълнение? Вие си имате цял ансамбъл, можем да кажем професионален? Да, така е, защото те участват в много национални и международни конкурси, печелят много награди и отдавна се говори за нашето училище Любен Каравелов като най-добрата школа за народно пеене и народни инструменти. А песента, която в момента пеят Мавруда, тя е през годините станала химн на ансамбъл Тракийска младост към училището, като обработката е на господин Найденов, който е ръководител на оркестъра. А в момента децата са под диригентството на главния учител в училището, госпожа Найденова. Госпожа Найденова е главен учител по народно пеене и е ръководител на представителния ни ансамбъл. Госпожо Найденова, може ли вас да ви попитаме как се чувстват децата в чисто новата концертна зала? По-добри ли са? Повече ли дават от себе си? Много са добри, много са щастливи, че най-накрая имаме такъв прекрасен дом, за да развиваме нашите таланти и нашите талантливи деца. Ами добре, Мариана, това е. Виждаш, новата им зала е страхотна. Децата са отворени да творят и смятат, че придобивки като тези ги правят наистина повече да бъдат така подготвени и да са готови за концертни изяви. Дай Боже, след пандемията това да бъде възможно. А сега ви оставаме с атмосфера от талантливото творчество на тези страхотни ученици от училище Любен Каравелов, Пловдив. Ники, голяма работа е, Ники. Благодаря ти, Ники, за тази среща от името на всички зрители. Мед ни капа на сърцето, като виждаме тези прекрасни наши млади, български, талантливи деца, които с такова усилие, с такава страст и с такава любов правят това, което им идва от сърцето. И то се получава, разбира се, щом идва от там. С техните хубави песни, гласове и с красотата им завършваме предаването.